Вечер за братники, Бог да го спълва тази вечер, да може наистина ние да имаме пир тази вечер. Халелуя! Свят Божи, тази вечер заставаме пред Тебе и Ти благодариме, Господи, за това прекрасно хвале. Може благодарим и Те за това, че може да се похвалим, като усетим, Боже мой, благодарим Ти, че Те имаме, Господи, в живота си. Тази вечер, Боже мой, те моля, Боже мой, наистина да приходиш всяко на сърце. Всеки Ти дух, и както оранча, и зорава нива, Боже мой, и посява себе, така тази вечер те моля, чрез Твоя слуга, Господи, да посееш божествено себе, Твоите брати и сестри, за да може наистина, Господи, в един момент Той да покани и да даде плодът, Боже мой, плодът му да бъде храна пред Тебе, тази свят. Благослови нашия брат Мити, духовна мъдрост, има Господи съзнание, за да може тази вечер да нахрани народа. Благослови го, тази свят, и Твоето помазание и освещение. Молим Те, употребявай нашия брат, заради Твоето име, заради Твоята слава. Амин. Tell me, baby,
Вас избраха Бога, не булката. За което бъдете благословени, че избрахте днес правилното място. Приветствам ви, добре дошли в църква Домът на Грънчария, където е Божия дух. Алелуя. Някой се радва да ме види, някой е разочарован, че ме вижда. Но с ваше или без ваше съгласие, Бог ме е поставил тук и аз съм длъжен да направя това, което Бог ми е заръчал. От тази вечер искам да споделя това, което Бог ми е дал, ако намеря стиха. Матей 20 глава, 29 стих. Не се смейте. Именно. Бог ми каза, че добитие Матей. Не му вярвайте. Лъже. Възлюбени във Бога, много от вас са чели тази история. Колко от вас знаят какво се разправя в Матей 20:29? Има ли някой, който знае? Там се разказва за двама хора, които са чули за Христос.